Давай. Здравейте, мами и шоколадчета! Днес ще ви представя новият ни летен вариант за отслабване. Черен шоколад с кадиф и шамфастък. Който е ял много от този млечния, неговото братче зимата, най-вероятно е качило някое килце и сега ще се наложи да започне да яде черен шоколад с кадиф и шамфастък. Тук вече може да си ядем колко си искаме. Няма пълнение, няма нищо. Разбира се, във всеки 100 шоколад слагаме 100 лева. Вътре в шоколада. Те са доста големи 100 лева. Така че не може да ги глътнете. Ето имаме описание отзад. Как се отваря, как се яде, как се харчат парите. Малкият ми син миналата седмица спечели и си закупи една игра за 88 лева. Но му останаха дори пари за харчене. Във всеки наш дубайски шоколад, всеки 100 лева. Пробваме черния. Никой не го е пробвал до сега. Ето. По същия начин имаме шамфастък. Доста хубаво количество. Пробваме и казваме, без да лъжем. Както с всички шоколади, уникален. Аз до сега не съм правил шоколад, който да не е номер 1. До нови срещи. Тук са ми останали малко яйца. Ще направим една битка, да видим кое ще победи. Лявото или дясното? Вие за кой сте? Дясното. Дясно твое или мое? Трябваше да уточни сега печел аз. Добре. До нови срещи. Шоколадите може да ги закупите в по-добрите магазини в България. Нашия физически магазин Граф Игнатиев 68 София. Както и в нашия интернет магазин. Мама Шопче пише с четвърка.com. До нови срещи.